Здравейте хора, ние си играем Paladins с мене Google HD и така, Здрасти. за да къпа. Някои, които не Чакай, да знаят, си играш, играта е безплатна и от Steam. И да. Това време Не ме стреляй, бе! Аз ще хелпам! насеич ли напусна? Май да. Аз съм ще ме хелпам. Ще Фак, бъл- избяга! А! Чакай, ще се пром да мина отзади. First Blood. Направих First Blood. Браво, майко момче. Аз съм майвито. Аз я тоже го трепя, сам го оставите. Виж, Торво срещу Торво. Не, то с пафана на тънко. Ще го изям, бе. Ще изям. Аро, я те помогни тя. Баси педараза нещастен. Цензура, плюс, хикс. Приказвай малко, човек. Викам, че си затворил. Така. Не съм затворил. Точно така, моето момче. Ами, такова, Capture Point вече го завладя. Няма нищо. Спокойно. Няма нищо, бе. Са Виктор. Долен Да, нещастен. Сигарен. Чак презаредим баца. Добре, взеха го, няма нищо. Илами ти преди малко ми бегаш ти. Илами. Fuck you. Няма защо, повече с Торвал няма да играя. Мерзлец. Как ме къснаха? Пидерас! Няма цензури. Никакви цензури няма слага. Искаш да си естествен. Да. По естествен начин. Сам трябва да ги заражим малко. Не. Къде сте? Мерзлеци. Дека пасте. Еламите. Не. Пробва на малко. Айде, Къснаха ме. Добре. Добре, сега, тихо. Който Поне ти убих, дай бе. два паралния. Поне май убих Виктор. Чай да ремонтю. Имам без страх съм. Знаете, много мраза като ми вземат от името. Ще ще видят. Ева. Не, сега гледаш скара. Ти си за... Гледаш са. Ти си за обеза. Искам да им дойдат и са ще видят. Не, пък майка ти късти. А ходи ти оправи там, Гуги ходи и оправи. Ши. Мерзливци. Спри. къпа. То си изчезва. Гледай го, манач. Ще очаквам още... Как ще поет? Сега. Идваме. Това е да се стига. Сега идвам. Не, къв ли сте? Кой сте? Сега ще ме заобиколиш, такова. Ще го очала стременно. Не. Още малко време. Аре, читер. Бихме ги. Ами сега ще има такова. Ще има читер, че отива и там. Чакай се, гледаш коста. Добре, Правиш какво прави Гровър? Има овертайм. Таковата. Има овертайм. Бързо, трепи. Добре, убих Торво. Сънародника си. Убих сънародника си. Имаме. 1-1 сме. Кой кричика за мен? Не знам вече. Сука, блядь. Иди. Цензура. Чух сега.
Някой може да не знае руски. Ама те, които знаят турски. Ще научат. Ау, драги боже. Чао. Ако знаете руски, искам Виж. да напишете долу в коментарите, сука. Виж, украсих, обляках котето. Какво ти бе? Котето. Мец, пис. Ай, аз ще хилтвам сега малко. Чакай, аз ще излезна да видя. Има грудници. Грудници? Ото, драгас. И баш, сега там не мога да го чаласти. Имам асиста. Мага. Е, сега Виктор искам да нали, Виктор. Виктор. Ай стига, баш се народни кажи за много народ. Таня? Фак, абе, аз не искам да слагам. Да. Предател, то сме предали, сънародника ме предава. Те пак взеха точка, трябва да ги задържа. Аз ще седа до количката. Как? Виктор ме уби! Как? Че съм? Някой иска да ма стреля? Не. Ето ще го напомня отвър. Право ще го Ям така, Виктор. Ще отмъстя за теб. Гоги. Може и да ме убият, но карай. Добре, бе, добре. Аса, дай. Ама, те не искат да ми дойдат. Мерзавци. Че аз победа време. Аз забравя да се взимам такива от магазина. Да. Трябва да ни забравиш. Че ще ги хелтвам точно тази снайпа малко. Еса, Виктор. Чакай, че съм много. Чакай с. Еса ще видят от името. Те са достатъчно фиднати, не може да ги отидеш. Хора... Точно не. Чакай, бягайте тук. Че потом количката. Да, изпълни са. Защо тази кола? Или количка? Както да е, количка е. Няма мотор! Да го палим! Да. Направо. Това е гати честото. Глеса как е така пром се завълмосъл. Не. Да бягаш! Той усъп едно мялче. Гоги? Гоги? Ударя съм. В тях Добре. и ги цепя. Ще напомня. Не! Туска ти ме изкара. Поне се окъпах. Тус направо ма фана и къде ме изстреля. Толкова са гади. Малко цепи ма карай. Пък. Ще се карай. Ова. Ти биха. Сега ако взема от количката и... ще идем мука. Пис. Вземи си някакви айтем. Стига Да, няма аз имам айтем. Дори пари нямам. Аз имам 300. Имам 300, трябва да събера 400. Аз имам двоен скок. Здравей, Мерш ми каза. Ама
По-различното е, че с OBS-а, примерно ако снимаш с фрапса, и са в момента така ще си е безверско, че да не казвам. Такова насичение ще да имаш. Айде, кой ще ни стреляте, мрезливци? Тус. Ти не знаят как да играят. Тя така, Виктор. Ай! Това не го видя. Fuck you, как ма? Имам 3 Fuck, соло кила. той Виктор сам да го фана, ще го иза направо. Имам 3 соло кила. Той са баш торвал. Той няма никой кой да помага. Дефид, Айде. братце, дефид! Добре, така стане. А! Ти си! Имам първо място, драги зрители. Ева. Колко кила направи? Пана веднъж. А, не! Той Един. е Аба, кому интересува топ плеер да гейм съм? Това може, защото хилтвах. Ага. Ще изиграваме ли още едно или ще стане прекалено дълго? Викам стига толкова. Добре. Това ще е мисля за тази вечер. Абонирайте за мен, дайте палец. Довиждане.